припомня, че нашите интереси не бяха защитени нито от украинските стоки, които ни заляха, нито беше защитен бюджет за помощ от Украина. Представям си как не се защитават и интересите в Европа, защото сега министър казва, сигурно аз съм виновен и за стачките във Франция, в Германия. Най-вероятно аз съм и причината, че има зелена сделка и алибали, алибали. От нас са всички тези хора, които искат да направят нещо за сектор животновътство, овощарство. Предаване за средната продължителност в София 80 години, в Видинско, Ружинци. Нямаме почивен ден, работим 24 часа в денонощието. Фермера е с много задължения, затова поне финансово, ако бъдем подпомогнати, ще бъде малко по-лесно. Животните имат определени изисквания, как да бъдат гледани, какво да ядат, къде да спят и как да се грижим от тях. А къде са условията на фермера, в които той трябва да живее? Къде са описани и къде са нашите почивки и нашите права? Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.